В Албания има човек, той носи името Деметър и има най-дългия черен петел в света. Деметър, старият негър, той избяга от Конго преди 20 години и се озова в Албания. Деметър, големият негър, той беше хванат на место престъплението, след като тормозеше коза с големия си черен петел. Името му е Деметър, той слага големия си черен петел в козата. Името му е Деметър, неговият огромен заряд турави козела в цепенен и за това е негър. Името му е Деметър, той слага големия си черен петел в козата. Името му е Деметър, неговият огромен заряд прави козела в цепенен и за това е негър, черен негър, с петел, който не може да бъде скрит.